253 са разкритите към момента секционни избирателни комисии във Видин. Това съобщи за РМТВ председателят на районната избирателна комисия Даниел Боянов. Очакваме откриване. Предполагаме, че ще има още поне една. От тях 235 ще има видеонаблюдение. Знаете, че в подвижните избирателни комисии и в тези открити в домовете не се провежда видеонаблюдение. Във Видин към момента са утвърдени 18 подвижни секции. Срокът за заявяване на такива изтича днес. Общо на територията на областта ще бъдат осигурени 125 броя машини. Предстои разпределяне в рамките на настоящата седмица, разпределяне на всички материали по съответните секционни комисии. Към момента подготовката на вота във Видинско преминава без напрежение, коментира още председателят на районната избирателна комисия. Такова може да се случи обаче в края на изборния ден. Очакваме, че по-голям проблем ще бъде с продължителността на отчитане на изборните резултати, тъй като с оглед естеството на протоколите, които са одобрени, и големия брой цифри, които следва да изчислят и впишат комисиите, и след това ние трябва да издиктуваме на операторите на изчислителния център, може би ще се удължи изборния процес в град Видин с 4 до 6 часа. Днес е и крайният срок, в който избирателите могат да подават заявления за гласуване по настоящ адрес.